благодаря за подкрепата. Чинари Дръмс, Калуян Павлов и Николай Неов. Заповядайте, момчета. Гос музикантите. Стойо Стоев. Гайда. Петър Миланов. Бас и тамболира. Иван Цонков. Тъпън. Музикален ментор. Ръководител на... Един час ще защитава. Трябва тук джинсовите. Подпоручик Данаил Тодоров се завръща с златен кръст за храброст и с инвалидна пенсия, която му позволява да свършва това. Рисува с лявата ръка, докато дясната бавно се възстановява. Шрапнелите обаче остават и причиняват периодични кризи от